Самуиле, не ми казвай, че си носиш бутилка, защото ще се оригваш. Не, няма такова нещо. Не? Няма такова нещо. Аз съм културен. Той и Иван, предишният участник е културен, просто момчето се оригва талантливо и може да си прави с ръцете така. Нали разбрах? Това е тигровата лапа. Да, тигровата лапа. От Джеки Чан. Так, на колко си години ти, Самуиле? 22. На 22 откъде си? Стара Загора. От Стара Загора. Да. С какво се занимаваш? Студент съм. По принцип танцувам, правя битбокс. Правиш какво? Битбокс. Битбокс. Аха. Прави битбокс и танцува едновременно. Студент си по какво? Социални дейности. Какво означава това? Аз не знам вече какви неща се изучават и къде е това? Къде учиш? В Стара Загора? Тракийски университет, да. Тракийски университет. Какво значи социални дейности? Какво изучавате? Те се изучават много работи. Въпросът е, че се занимаваме с хора с увреждания, стари хора, деца от домове за сираци. Това не е ли работа по-скоро на психолози? Ви имате ли такъв ли е? Те не подготвят за всякакви. В смисъл и за психолози, и за педагози. Тоест, можеш след като завършиш университета да работиш в тия насоки. Да. А харесваш ли това, което учиш? Да, интересно е. Помагаш на хора. Каква е твоята дарба? За какво ти е тая бутилка? Защо микрофонът ти е на устата и въобще какво ще правиш? Тая бутилка е, защото това, което го правя много бързо, ми пресъхва устата от него. Да. Съчетавам битбокс с брейк, танца брейк. Битбокс с брейк? Да, едновременно. Окей. И просто, в смисъл, може би един път, два пъти ще ми трябва да пина от нея. А какво съдържа? Нещо специфично ли е? Защото Не, нищо. ти си ги забъркваш. Аз се слагам, да. Добре. Тайни съставки. Тайни съставки. Друг микрофон? Позволени, нали? Предполагам. Моля? Позволени съставки. Надявам се. Добре, окей. Този микрофон ти е достатъчен? Да. Окей, нека да видим какво ще правиш. Значи, по принцип, много хора казват, че в края на тунела виждат светлина. И аз лично съм чувал... Хора, които са тръгнали да мрат. Не само, аз защото лично съм чувал, че тази светлина може да е просто самия идващ влак оттам. Да, това е такъв лав. Да. И аз дойдох с влак от Стара Загора. По принцип, докато си пътувах, просто хванах в смисъл това, което издава влака като звук. Да. И реших да го вкарам в репертуара си тази вечер. Заповядай. Значи по принцип битбокса е трудно нещо, обаче от всичкото време, което танцувам и правя битбокс, разбрах, че най-трудното в битбокса е да си го изтанцуваш самичък. И всъщност това ще се опитам да направя с тази вечер. Окей. Но обратно. Добре. Ти си видел много добър на битбокс. Може ли без да танцуваш да ми направиш малко битбокс? Само момент. Да. Може ли 15 секунди само? Окей. Може ли само малко битбокс да ми направиш без да танцуваш? Битбокс без да танцуваш. Аз моя въпрос е, че по принцип този микрофон не може да се... Вземи друг микрофон, ще ти дам моя микрофон, ако искаш. Това е. Окей, ще ти дам моя микрофон, който го давам само на изключително редки случаи. Включи моя микрофон. Благодаря. Окей.
Благодаря. Много е добър, нямам забележка. Уважаеми зрители, Мартин Йорданов!